Добър вечер. Обширна циклонална област ще определя времето в страните от Западна и Централна Европа, както и в Западното и Централното Средиземноморие. На Балканите налягането също ще се понижава. Значителни валежи се очакват в западните райони от полуострова, както и в Северна Италия, около Алпите и по Атлантическото крайбрежие на континента. У нас тази нощ времето ще бъде ясно, почти тихо, но и студено, с минимални температури между минус 5 и 0, в София около минус 4 градуса. Утре, още от сутринта, от запад, югозапад ще започне увеличение на облачността. По-късно през деня на места в Западна България ще превали дъжд. В източната част от страната вятърът от юг-югоизток ще се усили и ще бъде умерен, временно и силен. След обяд температурите ще са предимно между 7 и 12 градуса. Планините ще духа силен югозападен вятър. Сутринта ще бъде слънчево, но през деня облачността ще се увеличи и в следобедните часове в масивите на Западна България ще превали сняг. Над Балканите облачността ще се увеличава. В западната половина от полуострова ще започнат валежи от дъжд, значителни по Адриатическото крайбрежие. Температурите на Балканите, както и в Италия, ще продължат да се повишават. В по-голямата част от континента обаче те ще са по-ниски от обичайните за средата на март. Ще вали в Западна Европа, по-голямата част от централноевропейските страни и в Централното Средиземноморие. Значителни валежи от дъжд ще има в Северна Италия, а в района на Алпите ще вали обилен сняг. Над северните райони от Пиренейския полуостров също ще има валежи. У нас до събота ще има променлива, по-често значителна облачност и се очакват превалявания. Ще духа южен вятър и времето ще се затопли. В четвъртък през деня ще е между 15 и 20 градуса. В петък обаче вятърът ще се ориентира от запад-северозапад, като ще бъде умерен до силен и температурите ще се понижат с няколко градуса. В събота ще остане ветровито с променлива облачност, но почти без валежи. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!